Don't bring me down. Don't bring me, don't. Хора, днес играем Майнкрафт. Да, играем Майнкрафт. Това е нов генериран свят. Аз съм Back to Shames. И ако сме мислили, съм нов в YouTube. Просто това е нов акаунт. Бях в един клан на група, която ще се закрива след малко време, не знам колко. Но аз започвам да снимам в този акаунт и да. Добре, нека сега ще го обработим. И това, което ще направя сега е ето. Тук искам да взема кожата и храната. Елаче. Елаче. Крави! Крави! Умирай. Мършо. Че си следващата. Умирай, мършо. Кой е следващата? Че ли си? Умирай, мършо. Мършо. Че ли се? Умирай, бе. Ела тук. Умирай, мършо. Умря ли, бе? Нещастница тъпа. Ела тук. Аха, кокошки. Сега ще ви кокошака майката. Умирай, че. Къде си, бе? Че ли се? Аре. Тя ме препрасица. Тъпото е, че намерих овце за лего. Няма значение. Аре, умирай. Така. Сега. Значи, тъпото е, че в този свет не се е генерейтнало много дърво. Което е ужасно. Само, че нека... Така да стигна да взема малко кабелстон. Да се направи брадва. Welcome to the end of this. Така. Там виждам на дърво, там още, така че нека се насочим насам. Като гледам, няма да срещна Village. В момента играя на 6 чанка, затова не ми се генерейства толкова бавно. Обаче нямам никаква вълна. Това е един голям проблем. Ако не намеря скоро... Аха! Мисля, че видях от цвета. Ето ви вас! Ой! Ето ви вас, тъпи овце! Ето ви! Умирай, майка ти келава! Ела тук и че, бе! Умирай, бе! Моля? Пусна ви! Аз закъм, че нямам пусна. Кой? Вие ли сте? О, прасенца! Айде, умирай. Умирай. Умирай, мършо. Ти ли се? Умирай. Аре, не видим ми, стой ми се газе. Умирай, че. Къде? Кой е следващия? Елате ми, мърши. Елате ми още. Аре, бе. Така. Сега, нека да продължим. Така, малко искам да кажа първо информация за клана. То не е клан, то е за канала, аз се обърках. Значи, ще се опитвам много често да има видеота. Надявам се да ви харесват.
стрим. Скоро ще си направя стрим, защото просто ще ми трябва, пък и все пак смятам... Не, бъцкам за стрим, няма правя скоро. Но ако направя, ще ви кажа. Така ще ми трябва нов меч скоро. Личи си, че сел няма да намерим. Така че ще трябва да се строим. Само не знам на какво играе. Но нормал, окей. Нормал ще играем. Аз първо мислех, че съм написвал. Зато си исках да видям. Само че на нормал, между другото, един път, като се мъчих да правя първи епизод, намерих село и всичко. И пум! Скочиха ми 20 монстъра и ме убиха. Бях с айран, букуци и всичко. После крипъри ми гъмнаха работите, като се върнах да ги взема. И това беше историята с първи епизод, който няма да бъде качен. Тъй. Колко дърва има? Бая дърва имам. Та, нека да се насочим. Там имаше едно място, дето го бях видял, че е само. Не, няма си такова. Така да се направя много сенченка, защото видях едно нещо в далечината. Обаче, айде оставай. Така. Само че да видим къде ще бъде холма. О, леко лаги. Така, но това е, защото съм отворил 20 браузъра, пък само мързе да се отворя. Така. Няма да влизам в тази пещера, може би да, тук ще ми бъде къщата, но в момента няма да влизам в нея. Като първа вечер няма да ме е тук. Ще ме е страх да гледа, че може да има някакви монстъри. Ами... трябва ми едно кабелство. Ай 4-5 ще събера. Дайте да видим колко кабелство ще мога да събера, че ще ми трябва с тази кирка. Тя гледа, че веднага се изкъби. Китайско качество. Ще ми трябва, т.е. нали, като правя печки-мечки. Т.е. нали там кирки и такива. Ще ми трябва. Тя почти се изхъби. Ама пак ще ми стигне. Мисля, че аз вече трябва да спа. Глупости хора. Тъй. Ти беше. Е хубаво да е.
Така. Ами, поне скоро ще спра градинка. Ще посъбера малко seeds. Мисля, че трябва. Скоро ще спа. Първата вечер ще остана навън. По-скоро е тук. Съм пич, само секунда. То точно тук ще ми бъде холма, да някакси ще го заградя, ще видим как ще стане. Сега. Тук има водичка. Ще направя чаркол. Само. Така. Това малко ще го разчистя. И ще си го направя като къща. Като за начало. Тук ще живея, пък после ще го направя малко по-високо. Так му нататък нещо като мина ще ми бъде. Добре. Тук ще сложим печката. Така, тук. Оф, аз пък трябва да не обработен дърво. Само как да не го забравя, аз нямам минимап. Оф, забравя да се сложа. Аре, колкото и дърво ми даде толкова. Това мен ми трябва само за торче. Така че 8 чаркол. Къде беше? Насам, да. Само не искам да става клипа толкова дълъг, значи сега 14 минути, може би 30 минути ще отделен. Снимаме на първи епизод. През това време само секунда, не можа да го изчисля на ум. Насам. Тук ще го големя още, но няма да е сега, защото ме мързи. Аз съм чаркол. Така.
Съжалявам, че не говорих малко, но чух си какво да го направя. Добре. О, ще ми трябва повече дърва. Много грозно е, ма... Няма значение. Поне сега няма значение. Голямо значение няма. По-нататък ще има. Чайно свече малко. Хипертълно и много дразни. А врата... Ето врата. Точно ще трябва. Трагично. Тук не трябва само. Ще трябва да спра още стълби. Омага, днеска съм трагичен. Тук, за да не ме нападат, ще го заградя. И може би това ще е край на този епизод. Не знам, трябва да го измисля по някакъв начин, защото обърках. Нямам си никаква идея как ще го направя.
Стига, се дразни. Да факт не го видях. Направи го по най-тъпия възможен начин. Но както и да е, надявам се първи епизод на Survival на Minecraft да ви е харесал и